Той обеща да я обича, но имаше друга жена, базирано на истински събития. Всички смятаха Елена и Христо за перфектната двойка. Познавали се повече от 10 години, били женени 8 и живеели в красива къща в покрайнините на град Пловдив, един от онези тихи квартали, където улиците са павирани с кълдъръм, градините са усеяни с рози, а ароматът на липи се смесва през лятото с хладния въздух, спускаш се от Родопите. Стените на къщата били покрити със семейни снимки. Елена и Христо в деня на сватбата им, усмивките им замръзнали от щастие, синът им Виктор на първия му рожден ден, на първия му учебен ден, на първата му футболна победа. Живот, изграден с търпение, с жертви, с любов, или поне така вярвала Елена. Никой не би подозирал, че зад тези снимки се крие внимателно изградена лъжа. Елена била жена с голямо сърце. Тя напуснала работата си като счетоводител, когато се родил Виктор, предпочитайки да присъства на всеки важен момент от живота на сина си. Не съжаляваше, или поне никога не си беше позволявал да си го признае. Христо изкарваше добри пари. Беше електроинженер в строителна фирма с офис Пловдив, но с проекти в цялата страна. Заплатата му беше достатъчна и за двамата, може би дори повече от достатъчна. Христо пътуваше много по работа. София, Варна, Бургас, Рус, понякога цяла седмица. Друг път само уикенд. Винаги се връщаше с подаръци. Парсюм за Елена, играчка за Виктор, понякога цветя, купени набързо от бензиностанция, но цветя. Все пак. Елена не подозираше нищо. Или може би подозираше, но не искаше да знае. Беше обикновен четвъртък след обед. Виктор вече спеше. Елена прибираше дрехите от пералнята, когато Христо влезе, по-уморен от обикновено. Той я целуна по челото, кратка, автоматична целувка, от онези, които след години рутина вече не означават нищо. Отида да се изкъпе. Елена взе ризата си от облегалката на стола, за да сложи в пералнята. И тогава го помириса. Парфюм. Пъстър, елегантен, траен. Не беше одеколонът на Христо, който познаваше толкова добре, че го разпознаваше дори в сънищата си. Беше нещо друго. Женствен, неоспорим аромат, сгушен в плата на ризата с онази интимност, характерна за неща, които не би трябвало да са там. Елена спря. Тя застана неподвижно за няколко секунди, с ризата в ръка, усещайки как сърцето й препуска срещу волята й. Може би беше ароматът на хотела, каза си тя. Може би беше колежка, която беше отседнала там. Може би беше съвпадение. Но жената знае. Не чрез логика, не чрез доказателства. Тя знае от по-дълбоко, по-старо, по-сигурно място от всяко разсъждение. Тя сложи ризата в пералнята. Не каза нищо. Но нещо вътре в нея се беше събудило. И това, което се беше събудило, вече не можеше да спи. Няколко дни по-късно Елена беше в кухнята, когато телефонът на Христо завибрира на масата. Той беше в банята. Тя обикновено не четеше съобщенията му, никога не беше била такава съпруга. Но едно име привлече вниманието и на екрана – Десислава. И отдолу – съобщение. Радвам се да те видя днес. Любов моя, Елена усети как земята изчезва под краката й. Не вдигна телефона си. Не отида до банята да пита. Стоеше с гръб към масата, ръцете й отпуснати на студения плут, дишайки бавно и дълбоко, сякаш броеше секундите между едната и следващата вълна. Когато Христо излезе от банята, а намери да приготвя вечеря. Нормална, спокойна, с полуусмивка на лицето. Някой обаждаше ли се? Попита той. Поглеждайки телефона си, тя каза: не. Не съм чула нищо, излъга за първи път от 10 години брак. И го направи с естественост, която изненада дори самата нея. Онази нощ не спа. Плачеше тихо, с лице, притиснато към възглавницата, слушайки спокойното дишане на Христо до себе си, мъжът, който спеше мирно, докато тя се разпадаше. Всеки хубав спомен придобиваше различен оттенък. Всяко отсъствие получаваше ново обяснение. Всеки подарък, който й се връщаше,
Сега изглеждаше по-скоро като жест на вина, отколкото на любов. Не искам да знам, помисли си тя. И тогава, но трябва да знам. Трябва да знам, Елена не беше драматична. Не беше от хората, които правят сцени. Беше от типа хора, които събират информация, преди да говорят, които мислят, преди да действат, които не правят прибързани заключения без доказателства. Затова започна да събира доказателства. Дискретно. Методично. С търпението на човек, който знае, че истината не се изплъзва, а само се крие. Следеше кога е тръгвал и се е връщал. Отбеляза несъответствията. Тя провери касовите бележки за гориво. Градовете не винаги съвпадаха с декларираните пътувания. Намери касова бележка от ресторант във Варна за двама, датирана от деня, в който Христо й беше казал, че е вечерял сам в хотела. И тогава, една неделна сутрин, когато Христо беше с Виктор на футболен матч, тя влезе в домашния му офис. Не знаеше какво търси. Или може би знаеше и не искаше да си го признае. Намери го в третото чекмедже, под стари сметки, тънка папка с някакви документи. Договор за апартамент във Варна, на името на Христо. Здравна застраховка за един човек, Десислава Колева. И разпечатана снимка. Христо, млада руса жена и малко момиченце с зелени очи, точно като на Виктор. Елена дълго се взираше в снимката. Дете. Не просто афера. Паралелно семейство. Напълно отделен живот, внимателно изграден, финансиран със собствени пари, скрит зад командировки и съботи, с клиенти. Тя не се разплака. Не сега. Върна документите точно там, където ги беше намерила. Затвори чекмеджето. Тя излезе от офиса. И започна да планира. Христо щеше да навърши 40 следващия месец. Партито се подготвяше от месеци. Елегантен ресторант в центъра на градчето, 60 гости, семейство, стари приятели, колеги. Елена беше организирала всичко. Кетеринга, музиката, украсата, тортата. Всичко беше готово. Сега подготвяше нещо допълнително. С хирургическо спокойствие, без да бърза нито крачка, Елена събра всичко необходимо. Разпечата банковите извлечения, показващи редовните преводи към Варна. Изтегли публичните снимки на Христо с Десислава от социалните мрежи. Не беше внимавала. Профилът на Десислава беше публичен, пълен щастливи снимки с нейното семейство. Запази съобщенията, които случайно беше видяла на телефона си. Документира всичко. Подготви презентация. Чиста, ясна, без драматични коментари. Фактите говореха сами за себе си. Свърза телефона с телевизора в хола и провери 3 пъти дали всичко работи. Повтори мислено жеста десетки пъти. Онзи момент, в който натискаш копчето и всичко се променя. Не каза на никого плана си. Нито на майка си, нито на най-добрата си приятелка Надя. Тя мълчеше не от слабост, а защото знаеше, че истинската сила се крие в изненадата. В продължение на 3 седмици Елена беше перфектната съпруга. Тя готвеше, смееше се на шегите му, прегръщаше го, казваше му, че го обича. И през цялото време, зад спокойния й поглед, умът и броеше дните. Ресторантът на Стария мост в центъра на градчето беше изпълнен със светлини и радост. Масите бяха подредени в полукръг, бели и жълти цветя доминираха в декора, а фоновата музика беше перфектна. 60 души се смееха, пиеха вино от Тракия и Мелник и разказваха истории. Христо беше център на внимание, нещо, което му харесваше. Ръкостискаше, приемаше поздравления и прегръщаше стари приятели. Той блесна с онази широка усмивка, която всички обичаха. Елена го наблюдаваше отдалеч с чаша вода в ръка. Тя не пи вино онази вечер. Имаше нужда от бистър ум. Вечерята мина без инциденти. Ястията идваха и си отиваха. Наздравиците бяха трогателни. Бащата на Христо произнесе думи, които разплакаха много гости. Надя, приятелката на Елена, вдигна чашата си и говори за най-красивата двойка,
която познавам. Елена се усмихна. Пристигна тортата, торта с 40 свещи, които Виктор наполовина духна сред общото веселие. Аплодисменти, снимки, гръмка музика. И тогава Елена стана. И аз бих искала да кажа няколко думи, каза тя, вземайки микрофона от водещия. В стаята мигновено настъпи тишина. Всички я познаваха. Всички я харесваха. Никой не очакваше нищо необичайно. Христо, започна тя тихо, внимателно избирайки всяка сричка. 10 години. 10 години, в които си мислех, че те познавам. В които изградих живот с теб. Отгледах дете с теб. Отказах се от кариерата си за нашето семейство. Кратка пауза. В стаята беше тихо като в църква. Искаш ли да знаеш какъв подарък ти приготвих за рождения ден? Христо все още се усмихваше, но усмивката му беше замръзнала. Нещо в тона на глас и го беше предупредило, но беше твърде късно да спре случващото се. Елена извади телефона си. Свърза го с големия телевизор на стената на ресторанта. И натисна «Плей». Христо се появи на екрана. Млад, щастлив, прегръщащ руса жена на улица във Варна. Сцената се промени. Същият Христо, същата жена, този път с малко момиченце на рамо, смееща се в парка. Друг кадър, семейна маса, същото малко момиченце, което дух свещи, същият Христо, който ръкопляска. Абсолютна тишина. Някой изпусна вилица. Металният звук отекна из цялата стая. Това е Десислава Колева, каза Елена с напълно контролиран глас. А това е дъщеря й. Христо я посещава всеки уикенд, когато ни казва, че е в командировка. Купил им е апартамент във Варна. Плаща им здравната осигуровка. С нашите пари. Христо се изправи. Лицето му беше бяло като платно. Елена, моля те... Не, каза той просто. Без гняв. Без сълзи. Със спокойствието на човек, който е изчерпал всички възможности и е избрал най-трудната. Честно казано, ти беше на 10 години. Ти избра да имаш друго семейство. Обърна се към Виктор, седнал на детската маса, объркан и уплашен. Ела тук, скъпи, хвана сина си за ръка. И той излезе от ресторанта, вървейки между масите на 60 ужасени посетители, с високо вдигната глава, изправен гръб, без да поглежда назад. Спря за момент на вратата. Адвокатът ми ще се свърже с теб, каза той, без да се обръща. Разводът вече е подаден и излезе в нощта в Пловдив. Същата нощ Елена и Виктор спаха в къщата на майка и в Асеновград. Момчето не разбираше всичко, което се беше случило, но разбираше, че нещо важно се е променило. Елена го прегърна и му каза, че всичко ще бъде наред, не защото беше сигурна, а защото това беше единственото обещание, което можеше да си позволи да даде онази нощ. Христо изпрати съобщения. Десетки съобщения. Обещания, извинения, обяснения. Елена ги прочете всичките. И ги изтри всичките. Не от злоба. Но това беше така, защото тя беше разбрала, че нищо, което той казваше, не може да промени реалността. Години наред предпочиташе лъжите пред истината. И тази истина, веднъж разкрита, вече не можеше да бъде скрита. Седмиците след партито бяха трудни, тъй като периодите на преход винаги са, когато целият живот се предефинира. Адвокатите, документите, подходящите за възрастта обяснения за Виктор, разговорите с майка му и свекърва му, погледите, които хората й отправяха на улицата. Но Елена продължаваше. Ден след ден, стъпка по стъпка. Тя възобнови професионалните си контакти от старата си кариера като счетоводител. Няколко бивши колеги и се обадиха на следващия ден след партито, не за да я критикуват, а за да я попитат дали има нужда от помощ. Светът е по-добро място, отколкото понякога изглежда. Виктор се адаптираше по-добре, отколкото се беше страхувала. Децата са устойчиви по начини, които възрастните не очакват. Понякога плачеше, питаше за баща си, беше объркан, но беше обичан,
беше в безопасност и го чувстваше. Един есенен следобед, докато липовите листа падаха един по един пред прозореца, Елена седеше сама в кухнята с чаша чай от лайка и нов тефтер, който никога не беше отваряла. Отвори го още същата вечер. Пишеше, без да мисли за формата или точните думи. Пишеше за страха, за предателството, за онова странно чувство да си невидим в собствения си живот, докато някой друг взема решение вместо теб. Пишеше за аромата на ризата си и за момичето с зелени очи, и за онези 30 секунди, когато държеше снимката в ръката си и светът и се беше разпаднал и едновременно с това се беше изградил отново. Пишеше, днес не се страхувам от миналото. Днес съм себе си и това е достатъчно. Тя затвори тефтера. Той погледна през прозореца към град, приготвяйки се за лягане. Светлините на жилищните сгради угасваха една по една, трамваят минаваше от време на време по булеварда, кучето на съседа лаеше в тъмнината. Животът продължаваше. Нейният продължаваше. Христо напусна семейния дом 2 седмици по-късно. Разводът беше финализиран 6 месеца след партито. Елена получи попечителство над Виктор и остана в къщата. Кариерата й, пренебрегвана с години, а чакаше. Счетоводните фирми в Пловдив не изпитваха недостиг на работа, а професионалната й репутация беше непокътната. Година по-късно тя се завърна в реномирана компания с заплата, която й позволяваше да бъде независима. Десислава Колева, жената от Варна, никога повече не се появи в живота на Елена. Вероятно, и тя преработваше своята версия на събитията. Елена не я осъди. Прошката не беше за Христо, а за самата нея, защото негодованието е твърде тежко, за да се носи дълго. Виктор разбираше все повече и повече какво се е случило на рождения ден на баща му. Един ден той каза на майка си: „Мамо, това, което направи на партито на татко, изискваше много смелост." Елена го погледна. „Не смелост," каза тя. „Яснота. Понякога е едно и също нещо. Някои приятелства траят именно защото не искат нищо в замяна." Надя Стоянова беше приятелка на Елена още от университета. 20 години искрени разговори, споделени тайни и утеха в трудни нощи. Тя беше тази, която вдигна чашата си на партито и говори за най-красивата двойка, която познавам, и тя беше тази, която изпитваше най-голямо чувство за вина след това. „Елена, много съжалявам," каза тя един ден, когато се срещнаха в кафене, за да поговорят, с пресекващ се глас. „Не знаех нищо. Кълна се, че не знаех нищо. Знам, че не знаеше. Трябваше да забележа нещо. Трябваше да..." Надя, Елена нежно я спря. „И аз не го осъзнавах. А бях негова съпруга." Това изречение освободи Надя от вина, която не заслужаваше. И ги сближи още повече. През следващите месеци Надя присъстваше по малки, но значими начини. Носеше храна. Когато Елена забравяше да сготви, оставаше при Виктор. Когато Елена имаше срещи с адвоката си, обаждаше се през нощта само за да попита: „Как си?" И този прост въпрос, зададен от правилния човек, понякога беше най-важното нещо за деня. Елена веднъж и беше казала: „Знаеш ли какво ме държеше през първите няколко седмици?" „Какво?" „Че не се отнасяше с мен като жертва." „Ти се отнасяше с мен като с Елена." Надя не отговори с думи. Тя я прегърна. „А понякога това е всичко, от което се нуждаеш." Една вечер, докато разговаряше с сина й, той я попита: „Мамо, знаеше ли отдавна, че татко има друго семейство, от известно време преди партито?" „Да, и аз чаках, събрах доказателствата. Исках да съм сигурен." Виктор се замисли. „Беше смела, мамо," каза той. Елена усети как нещо се разхлаби в гърдите й. „Беше необходимо," поправи се тя. „И аз," каза Виктор. И в този момент Елена знаеше, че синът ти вече разбира напълно. През октомври, в градчето, има особен чар. Липовите листа по главната улица придобиват всички нюанси на жълто и оранжево. Небето има онази синя прозрачност, която съществува само през есента в Тракия, а въздухът ухае на пресен дъжд и сладкиш от пекарната на ъгъла,
която отваря в 6 сутринта. Елена тръгна пеша към офиса, нов навик, който беше придобила през последната година. 20 минути пеша през центъра, вместо 10 минути с кола. 20 минути, в които въздухът, стъпките и мислите й станаха подредени. Мина покрай ресторант при Стария мост. Спря. Погледна входа. Същата масивна дървена врата, същите прозорци с кремави завеси, същата елегантна табела над входа. Не почувства болка. Не почувства гняв. Почувства нещо по-неутрално и истинско – разпознаване. Това място беше сцената за един ключов момент в живота й. Некрасив, но необходим. Момент, в който реши повече да не мълчи, да не се крие, да не защитава лъжа, която я разяждаше отвътре. Тя продължи напред. В офиса я очакваха 3 нови папки и прясно сварено кафе, оставени на бюрото и от колежката й Лили, без дори да поиска. Малките жестове на добрите хора правят живота възможен. Тя седна. Отвори първата папка. И работеше. Животът никога не се връща точно както преди. Като кост, която заздравява след фрактура, не е същият като преди, но понякога е по-силен. Разбираш това едва след като си преминал през лечебния процес. Елена го беше разбрала. През нощта, преди да заспи, Елена понякога отваряше тефтера си. Не за да го препручете, а за да добави ред. Една нощ тя написа: лъжата трае години. Истината трае една нощ. Свободата трае цял живот. Тя затвори тефтера. Изгаси лампата. И заспа спокойно в тишината на дома си, нейния дом, изцяло нейно, със звука на дъжд, удрящ прозореца, и Виктор, спащ в съседната стая. Беше достатъчно. Беше повече от достатъчно. Тази история истинска. Имената са различни. Плодовик е същият. В България, както и по целия свят, всеки ден има жени, живеещи в бракове, където истината е погребана под години рутина и добре поддържана лъжа. Жени, които чувстват, но не знаят. Които знаят, но не искат да повярват. Които вярват, но не знаят какво да правят. Елена не избра да бъде предадена. Но тя избра как да отговори. Не с викове, не с омраза, не с отмъщение заради самото отмъщение, а с достоинство, с доказателства, със спокойствието на някой, който знае, че истината не е нужно да се крещи, за да е истина. И този избор промени всичко. Тази история развълнува ли ви? Преживявали ли сте нещо подобно или познавате някой, който е преминал през това? Оставете коментар подолу. Вашите думи може би са точно това, което някой друг трябва да прочете в най-трудния си момент. А ако искате да продължите да получавате истински истории като тази, абонирайте се. Нова история всяка седмица и във всяка история. Истина, която си струва да се каже. Лъжата може да се гради с години. Но истината разрушава всичко за една единствена нощ.